Панайот Волов е лидер, но не от тези, които стоят отзад. Той е отпред. Пътят на лидера. Когато въстанието започва, той повежда. Когато всичко се срива, той остава. Без бягство, без страх. До края. Роден в Шумен в семейство на занаятчии, историята дори не пази точната му рождена дата. Учи при Илия Блъсков и Тодор Икономов, но България го помни като забравения апостол. Когато идва време за лидерство, той отстъпва мястото си на Бенковски, за да запази единството. На 26 май 1876 година загива в река Янтра, докато се опитва да спаси другарите си. Истинският лидер не напуска последен. Той не напуска изобщо. За да не забравим героите на България, последвайте ни.